Какво сме? Влог ли? Да. Има две. Добре. Чакай, може да са долу. Има нещо. О, значи... Каква е? Повече от две. Ей, такива. Да. Сега как да го оправя? Не мога да го изравня. Добре. Добре, трябва да направим ревю. Да направим. Да, бе, Не е се мармила. За първи път ще пробваме соджо манго. Миналия път пробвахме и ягода и беше много найс. Беше много хубаво. Сега ще пробваме това. И е lukewarm, което казва, че е много хубаво за соджо, нали? Революция вместо студен да го пиеш леко на стайна температура. Така че Никола също ще каже. Ще пробваме революцията, да. Да, революция Z, JZ. JZ. Аз си правя за... Викаш. Като сокче. Наистина? Ще ме напи много яко. Да. Мен ще ме удари, значи. Усещам първия тест алкохол и после тест сокче. Обикновено е първо сокче, после алкохол. Малко да досна. Мрази алкохол. Сега много трудно да влогваш. Може би трябва да трахне. Ама ще щупя стъклото. Няма, тук това е така предназначено. Ти пък ще кажеш, че си хълк. Хора не мога, аз някой друг моля. Дай му мел. Шефка! Така ли са пи сега? Да, малко е трудно, Майя. Много ли? Аз не пробвам. Много ли? Гресата се разтапя. Мел, вижда ли си? Ама ти не си Маля, по-дебели. Това е по-вкусно. Да, но се ли са по-хубави. Рано. Маля, стана ми много тежко. Леле, как ще гледам този кекс? Ето, хората ни се радват. Мел, можеш да кажеш как се чувстваш? Мел, кажеш как се чувстваш? На милите ни зрители. Не знам, по-различно ли изглеждам от както като Червена се. В момента чета две корони. И честно казано се я взех заради корицата, защото много ми хареса илюстрацията й. И ми хареса, че са две сестри, които всъщност са разделени при раждането и живеят съвсем различен живот една от друга. Още съм много началото, на 70-та страница съм. Но хареса ми сюжета. Харесва ми, че са толкова различни. И всъщност още не знам точно какво ще стане, но знам, че ще се борят за короната, защото и двете са кралици. Да видим. Интересно ми е. Това е третата ми книга за
тази година. А сме в февруари. Четох преди това Жената котка на Сара Мас. Тя беше 300 и няколко страници и почна да ми става, т.е. почна да става по-интересна вече в края. Общо взето не се случваше кой знае какво през цялото време. И в края беше екшън. Но хареса ми. Другото, което ми хареса за книгата е, че главната героиня се казва, т.е. Жената котка, се казваше Селина. И аз естествено трябваше да си я взема. И между другото за трети път попадам на книга на Сара, която използва името Селин или Селина. И така. Не напразно ми е любимата писателка, така че... Втората книга после след нея, която се взех, отново я взех заради корицата, казва се Спектакъл. Тя е трета или четвърта книга, беше, не съм сигурна. Поредица е била, аз не знаех. Илюстрациите вътре бяха много красиви, наистина. Ако ми беше харесала самата книга, щях да си я купя, аз си взимам от библиотеката. Щях да си я купя само заради илюстрациите. Аз, ако намеря снимка, ще покажа тук. Бяха много, много хубави. Но само те, за съжаление, или поне аз така мисля. Беше много различна. Изглежда, че е за малки деца, но не е. Повярвайте ми, по-добре не я взимайте на малки деца. И така, сега ще се чета тази. От колко години живея в тази къща и за първи път се сещам да си дръпна този футойл насам, защото аз много обичам да гледам навън, най-вече сега, когато вали сняг, и да чета до прозореца. Толкова е уютно, да ми е топличко, да има печка. Другото, което е... И аз отново си изтрих Инстаграм. Да, обаче, когато си изтрия Инстаграма, повече снимам за влога, повече обработвам, повече се занимавам. Все пак отделяме толкова много време. Аз отделям часове в социалните мрежи. Просто е така. И са много ме дразни в мен самата. И сега, като съм си вкъщи, като е такова уютно и приятно, си казах, трябва отново да го изтрия, защото нищо не се промени. Разбира се, липсва ми. Чак да ми липсва. От време на време просто искам да вляза и просто да гледам някакви неща. Малко да си губя времето. Най-вече вечер. Просто вечерта си лягаш на леглото и какво да правиш? Искаш нещо да гледаш. Отдавна не съм гледала сериал. Затова мисля да си намеря. Да си намеря да започна сериал, защото не знам как нямам време за сериали. Аз съм вкъщи, в момента нямам университет и в същото време не гледам сериали. Ти ако в момента не гледаш, кога ще гледаш? Е така. Нела, не се виждаш. Чай, че пукам. Ама чакайте! Събрали сме се за нещо много важно. Нещо ще рисуваме. Отново със съпровода на Ергена. Tinkerbell ще рисуваме. Да покажа само кои сме ние. Ето ни. Виж, това сме ние малко. Да, наистина. Аз съм Tinkerbell. Или? Коя съм аз? Коя съм тази? Да, аз съм тази.
Добре, значи избрахме се. После всички заедно ще да рисуваме. Добре. Това са Маз, това е Николас, това е Мел. Нищо, че няма такава коса, Мел. Тя само си мечтая. Мога да си мечтая, да, това е безплатно. Ами всеки да си хапне тогава един Аз мога Вима да Чокоролс. преотстъпвам. Вива Чокоролс. Най-малкото си ви. Трички. Малко Преотстъпвам го. Ма трябва да се каже на здраве. На здраве. Здраве. На здраве. Милички. Поне разведи ли са? Не. Ергенщо. Тя на следващия ден дойде тук. Ергена буквално не иска. Защо се закарали? Не знам. Да, буквално не иска и не знам защо. Виж го колко му е неудобно. Ме неудобно е. Те буквално е казал, не искам да занимавам с жени на жената на вашите години. Това трябваше да бъде за Мел. Ама тя не я хареса. Аз какво да направя? Не, че не ми хареса, това отзад да ми хареса повече. Нещо те Не може. ето режат и Miss Energy. Уау. Аз следващия епизод. Не го видях как се усмихва. Аз просто... Направо с перверзното му време. Айде, пуснете. Ме. Але леле. Ти столет на наистина ще е хвърля. Тя махаш да се върна.